Николай Мелемов получи единодушно одобрение от всичките си съпартийци в началото на седмицата. Една номинация единодушно, за което им благодарих и което ангажиращо. Макар и изборите да са през есента, предизборната битка вече започна. Не е хубаво, грозно. С лични неща се нападаме, но аз няма да го направя, пък никога не съм го правил, до сега не съм коментирал никога опонент. Трябва да има коректност, някакви граници трябва да има. Аз съм 12-та година кмет, така че предизборната кампания за мен е това, което съм направил. Мелемов каза, че основното, което няма да успее да довърши до края на мандата, е въвеждане на цялостен ред в организацията на движение в града. Въпросът е, че се стараем постепенно да го правим, да не е шоково. Има улици, които трябва да станат еднопосочни, още сини зони, там където може още паркинг да направят. А според смоленчани, един от неразрешените и до днес проблеми е този с бездомните кучета. Законът такъв, че трудно може да бъде решен на 100% проблема с кучета. Тоест, вие не вярвате, че и в следващия мандат ще се справите с блудниците? Е, справяме се, все пак намалели се. Кои ще бъдат основните опоненти на Мелемов в предстоящата битка за кметския стол, ще стане ясно официално през следващите седмици.